Метро вече 25 години ти помагаме да мислиш на едро, за да пораснеш от домашен кулинар до професионален шеф. Да превърнеш дългото сутрешно кафе в дългогодишен бизнес. За стремежа ти да си винаги първи. Първи избор на твоите клиенти. Да имаш винаги нещо вкусно под ръка и то допълнително. И продължаваме към следващите 25. С още повече вкус, разнообразие и идеи за твоя успех. Метро. 25 години на едро за теб и твоя бизнес.